Здравейте, аз се казвам Стоян и съм от България. Дойдох в клиника Via Premium Travel, преди почти една година си правих ринопластика. Сега дойдох просто на профилактична профилактика да се видя с милата ми преводачка Хафизе, господин пластичният хирург доктор Джихан, да видим дали всичко е минало нормално, дали всичко е вика както си трябва и дали всичко се е било под пресилия контрол, всичко се е наред. И след известно време в същата клиника ще си правя като цяло промяна на зъбите, малко възстановяване на лицето, кожно и всякакви такива други видови процедури пак в същата клиника, защото хората са много гостоприемни, любезни, възпитани, учтиви, посрещат ви на автогарата, изпращат ви. Общо взето всичко е на ниво. Ако имате някакви въпроси, може да се обърнете към тях без никакво колебание. Няма да останете разочаровани. Всичко е на топ ниво. Via Premium Travel град Бурса. Заповядайте, няма да съжалявате. И цените са доста изгодни. Бъдете живи и здрави!